Защо кметицата може да бие? Тук се раздава чевари надзирател. Клетката. Тази вечер в 10. Новият Линд Екстра Крими. Майсторски изработен млечен шоколад. Фин. Нежен. От майсторите на шоколада Линд. Линд Екстра Крими. Толкова нежен. Сега в Kaufland открий разнообразие от пресен улов. Проверено качество от ТЮВ, Австрия. Вземи килограм хек за 8,99, филе от пастърва за 19,99 и филе от сьомга за 29,99. Първата и единствена ТЮВ сертифицирана витрина. Само в Kaufland. Шкода. 130 години качество и успех. Юбилейните модели на Шкода съчетават висок комфорт и безкомпромисна сигурност. За Коледа Шкода Суперб и Kodiaq Edition 130 с плагин хибридно задвижване, Octavia Edition 130, Kamiq Monte Carlo и Karoq Sportline 130 с отстъпка до размера на ДДС. При покупка на наличен автомобил получавате и подарък ваучер за 800 лева за гуми и аксесуари. Шкода. Искаш да стартираш бизнес с силен партньор? InBetPunkt, лидерът на пазара, е тук. С нас получаваш готова идея, ясна стратегия и необходимата техника напълно безплатно. InBetPunkt ти дава шанс за растеж, развитие и сигурност. Стабилен партньор с изградено име и най-голямата мрежа от пунктове в страната. Отвори си InBetPunkt с лидера. Не позволявай на симптомите да вземат връх. Вземи новия Ибупром Синус Макс, който атакува симптомите на грип и настинка и възпалението в синусите с макс сила. Вземи максимума от сезона с новия Ибупром Синус Макс. Лекарствен продукт за лица над 12 години за краткосрочна употреба. Съдържа ибупрофен и псевдоефедринов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Отстранете зъбната плака с Елгидиум антиплака. Комбинация от мощни активни съставки, които се борят с бактериите, отговорни за образуването на зъбен камък и редуцират зъбната плака с 93%. Пасти за зъби Елгидиум. Препоръчани от Български зъболекарски съюз. Търсете през ноември на специални цени в аптеки партньори или Лили Дрогерие. Подаръкът, който наистина искаш, е тук. Тази Коледа влез в играта с PlayStation 5 с допълнителен контролер или превърни хола в киносалон с Hisense смарт телевизор и включен саундбар. Сега на лизинг без оскъпяване. Весели празници! Viva.com. Кой изобщо обича да си сваля грима? Питайте ефективен начин за премахване на грим с мицеларна вода Гарние. Почиства дори водоустойчив грим с едно движение. Кожата е чиста, без мазни следи. Гарние. Когато носът ти е запушен, не усещаш ароматите, а те пазят скъпи спомени. Мандарина. Връщаме в детството. Винаги хапвахме мандарини по Коледа. Уха е на уют и топлина. Муконазал отпушва запушения от настинка нос бързо, ефикасно и продължително, за да се наслаждаваш на ценните моменти. Лекарство без рецепта за възрастни деца над 6 години. Съдържа трамозолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Когато настинката застраши почивката ти, вземи Аспирин С, за да овладееш бързо първите симптоми на настинка и грип и да се насладиш на уикенда. Лекарствени продукти без рецепта за лица на 12 години. Съдържат ацетилсалицилова и аскорбинова киселина. Преди употреба прочетете листовката. Идат! Станайте! Идат! Що иде, бре? Тонките оферти в Озон! Ехе, тук са телевизорите Hisense и гейминг мишката на Logitech на тънки цени. Легендарните оферти са в Озон. Давай! Добре! Head and Shoulders, не знаех, че имаш пърхот. Нямам. Head and Shoulders се бори с пърхота и омазняването и прониква под повърхността на скалпа, за да предотврати повторната му поява. Head and Shoulders. До 100% защита от пърхот. Готе по пижама. Готе да сме двама. Готе. Мебели Нани. Готе, когато ти е удобно.
Измъчва ли ви кашлица? Вече има и Ердомет Саше. Научно доказан. Намалява честотата на влажната кашлица. Втечнява бронхиалния секрет и улеснява отхрачването. В допълнение, Ердомет отпушва синусите и е в удобна форма на разтворими сашета с вкус на портокал. Ердомет Саше вземи и кашлицата облегчи. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Съдържа ердостеин. За възрастни деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Вече сме на 15. За толкова години какво ли не сме виждали? Ето, Колю и Катерина. Бум! Триац! И после даже на сватбата си се отбиха за сладолет. Ще кажете, че се измисляме, но е истина. Ей, така са всяка сутрин. Кати винаги пази тяхното си място. А Колю май още не се е научил как да не я ядосва. Купоните активира момчето. Но е готов на всичко за нея. Почти на всичко. А сега тя иска точно от онези кисели краставички. Ще помагаме? Няма как. Миличката. Ето ги и истинските Колю и Катерина. Добре ли го разказахме? Между другото, видяхме, че и първата разходка на малкия Симеон беше до Лидъл. И борвиките бяха на промоция. За такива истории всички тези години си заслужаваха. 15 години верига от любими моменти. Лидъл. Заслужава си. Четвъртък на кафе с Фики Стораро, Гергана Змейчарова и Ръждавичка от Игри на волята.